Моят гост днес успя да скандализира част от България и от веднъж, когато се появи на екрана, всеки започна да говори с Азис. Добре дошъл в шоуто на Рей Гонзалес. Благодаря ти, добре заварил, Рей. Как се чувстваш? Как гледаш света чрез тези зелени лещи, които носиш? Ами, добре го гледам, чувствам се добре с тези лещи, защото тези лещи ги няма никой, те са кот с котешки ирис. Да си не повторим е хубаво, както и лещите ми. Ти от самото начало искаш, може би, да скандализираш хората със своето поведение, с твоята прическа, дрехи и всичко друго, даде някое изказване. Успя ли? Самото начало, значи, моето начало датира от 3 години. Тогава нямах нищо общо с сега, въобще не изглеждах така. Бях си съвсем обикновено нормално момче, с черна коса, скромно, притеснително. Но с течение на времето, след година и половина, две, аз разбрах, че трябва нещо да се промени. Трябва да има нещо интересно. Трябва да се случва нещо. И така взехме решение с моя менеджер Крум Крумов. Нещо да направим по този въпрос. И решихме да отидем малко по към западняшкия имидж, по начин на обличане, държане, грим, всичко да е по западен стандарт и успяхме, спечелихме просто. А когато жълтата преса или пък някои журналисти по телевизия и радио казват нещо, засягаш твоята принадлежност, в която да е било то раса, секс или пък стил музика, обиждал ли се на това? Не, никога не съм се връзвал. Не ми е правило впечатление. Аз такива вестници не чета. На мене ми се обаждат приятели и приятелки и ми казват, бе, знаеш ли какво писа там? Аз казвам, не ми диктувай по телефона, не ме интересува. Не ме вълнуват тия неща. Те трябва да пишат, тези журналисти. Все пак това им е работата. Те трябва да се хранат с нещо. Но всъщност има и нещо друго. Защо? Защото освен в едно издание, което е, във всички други се пише лошо за мен. Аз не знам защо, аз нито съм лош човек, нито съм толкова скандален, колкото те ми изкарват, нито съм толкова надут над мене и така нататък. Но не пречи, не ми пречи. Не всички пишат пак лошо за тебе. Аз прочетох едно интервю, където Йорданка Христова казва, че тя беше гласувала за тебе в едно жури, защото ти имаш невероятни гласови възможности. Безкрайно благодаря на Йорданка Христова, на тази прекрасна певица, за това изказване, което е направила. Просто нямам думи. Аз не съм го чел. Да, просто един фестивал тук във Варна, който ти спечели. С коя песен спечели, между друго? С Сълзи и с нея станах певец на годината. Тази песен аз държа да я пускам в това предаване. Обичам тази балада и аз. Иначе ти, каква песен, какъв клип предпочиташ в момента? Какъв клип предпочитам в момента? Ами в момента съм на вълна унисекс. Заличаване на половете изцяло. А поле не иска да говоря хората за тебе. Не, че не искам. На мен, аз така казах, не ми прави впечатление, не ме засяга. Но явно журналистите ги засяга това. Интересно им е. Просто симпатичен с компания, бре. Ами, виждам съм, интересен съм за хората, които не ме познават. А иначе съм един много скучен човек. Един скучен, скромен човек, който се седи вкъщи. Интересен съм за хората, пак ще го кажа, които въобще не са ме виждали или за първи път разговарят с мене. Някои от твоите фенове могат да се разочароват от тези думи. Защото ако са фенове, те трябва да слушат моята музика, а не какъв съм в живота. Тях не трябва да ги вълнува това. Има не толкова с голяма разлика. Ти в клипове изглеждаш така и чанша. Изчанчен. Ами, аз не съм изчанчен. Ако го наречеш MTV индустрията изчанчена, значи
Или аз не разбирам, или ти. Аз сигурно не разбирам, но в предварителен разговор ми каза, че след две години искаш, какво, как искаш да се видиш след две години? Ами, след две години... след две години искам да се видя... Нали, мога да си помечтая. Ами, искам да се видя Мадона. Това е, искам да след две години да стана като нея. Да завладея света с музиката, с песните, с шоуто най-вече. Защото някакси... всеки пее, всеки може да пее, всеки може да се да изглежда добре, да си прави операции и т.н. Но шоу не умее всеки да прави, то трябва да ти идва отвътре. Някой шоу, като си правил, като си доволен за сега в България, успя ли вече да осъществиш желанието да правиш голямо шоу? Ами то аз самия, сам по себе си съм си шоу. Не знам, ти не си присъствал на мои участия. Аз съм шоу още от самото влизане на вратата в ресторанта, примерно, или дискотеката. И то шоуто си става, то хората се усещат един към друг. Те знаят с кой могат, с кой ще им бъде приятно този един час и с кой и кого ще гледат един час, и така просто ще седат и само ще пляскат, примерно. Този се усеща. Те има колеги, които слагат една бариера между себе си и феновете. При мен това нещо го няма. Аз отивам, сядам по техните маси, ям с тях, пия. При мен го няма това, което го има при другите. Някаква надменност, измислена, базирана на нищо. Само влияваш тогава, когато иска да ми кажеш, когато пееш с твоите фенове заедно, става шоу и ти влиза в това. Аз съм бил, само че не съм ти поздравил, защото съм бил инкогнито в един ресторант, където си били, имало голямо шоу, голяма суматоха даже. Има, винаги има, слава на Бога, около мен е наистина една голяма суматоха, едни истерии са, което страшно много ми допадат тия истерии, много се забавлявам искрено, а и хората се забавляват гледайки. А има нещо за последен ти клип? За последния ми клип, който ти сигурно, ти май си първия, който ще го пусне във Варна, Ето ме, се казва песента. В този клип, може би, този клип е най-скъпия, до сега правен, някога, на певец. Като финанси, като облекло, като всичко. В него аз се появявам с едни бутуши до тука, пинк, розови, 25 см ток, с дълга розова коса. Изцяло съм в цикламено и розово облечен. Около мене ще тъкат културисти, мъже, и така нататък, дъждове, пера, конфети. Страхотен е клипа за мен. Дано и на вас да ви хареса. Ти ми разправи, че имаше някаква случка там в това, докато го снимаше. С едно дете. Това със случката ставаше на стана на промоцията онзи ден в София на клипа. За първи път направих аз промоция на клип. Там дойде едно дете, фен, много миличко, малко момиче, някъде на 12-13 години, да не огледа сега, искам да ѝ кажа, че много я обичам. И когато пуснаха клипа, имаше страшно много журналисти, и те имаха бланки там и да казват мнението си за клипа. И то дойде с едно цвете и се разплака и ме целуна и аз му го настаних да седне. И водещи Антон Стефанов, накрая на цялото шоу, след като изгледаха клипа хората, отиде до детето и го измъкна от масата. Постави го на сцената и го попита: ти сега, мило дете, кажи, харесва ли ти Азис в клипа като жена? Защото аз в този клип наистина съм без брада, с дълга коса. И то с плач, с рев, с цялото в сълзи, каза: да, вика, това е вика най-красивата жена в света. Ами добре, а като мъж харесва ли ти? Да, и като мъж е най-хубавия на света, при което целият ресторант гръмна от аплодисменти. Всички много, много се зарадоха на това изказване. Най-вече аз. Аз отидах и го целунах. Ти си, де-факто, сад тази маска, доста чувствителен човек изглеждаш. Да не си тъжен, да изненадваш зрителя на това предаване, да ми кажеш всичкото отгоре. Не си и така
толкова весел и толкова усмихнат, освен че викаш, че се различава по други неща. Весел човек ли си, когато си вкъщи самишък? Не, не съм весел, напротив. Моите родители ги няма. Мога дори да кажа, че съм един самотен човек. Въпреки, че хората си мислят, че около нас непрекъснато има купони, нон-стоп и така нататък. Мен можеш да ме видиш непрекъснато пред телевизора вкъщи да стоя. Или с телефона в ръката. Това правя по цял ден. Или говоря по телефон, или гледам телевизия. Айде, дигнай малко настроението, значи много рано не издигнах и двамата са това интервю. Какво е така сега на зрителя на телевизия Херус, а цялата страна, това шоу те го гледат, надявам се всичките, които гледат Херус ТВ, това е цяла България. Какво да им кажа? Искам да им пожелая да бъде бог с тях, да гледат това чудесно предаване. Искам да им кажа, че начинът, по който говориш, е много сладък. Страшно много ме кефи. И дано да харесат този клип, който 100% ще си ти първия, който ще го излъчи тук във Варна. Дано да го харесат. За което благодаря. И аз те пожелавам до тук нататък повече успехи. И когато станеш Мадона, както казваш, пак да дойде да ни посещаваш. 100% обещавам ти. Аз ти благодаря за поканата. Merci.